Твой ден се завръща след рекламите с новина за всички шофьори. Готвят се промени в правилата за годишните технически прегледи. Заради хаоса и проблемите след промяната на системата, вече беше взета оставката на директора на автомобилна администрация. В интервю за новините на Нова транспортният министър Георги Гвоздейков обясни какви отстъпки ще направят, за да се даде гратисен период за автомобили, които не могат да минат прегледа. След промяната при годишните технически прегледи, много шофьори не успяха да минат тестовете с бензиновите си коли, най-вече заради европейските изисквания за нивата на вредни емисии. След хаоса и напрежението в пунктовете, транспортният министър поиска оставката на шефа на автомобилна администрация и предлага промени още от утре. Това, което можем да направим, за да облекчим притеснените хора, де-факто автомобилите, които имат проблем с изгорелите газове, да не се третират като опасни, да влязат в категория значителни, тъй като не застрашават пряко безопасността на движение по пътищата. Това ще позволи на тези коли да продължат да се движат по улиците и няма да бъдат спирани, както е досега. Гвоздейков е категоричен. Промени в прага за вредни емисии не могат да се въведат, но е готов и на още отстъпки. Този период за отстраняване на нередности да бъде удължен от 14 на 30 дни и за такава нередност автомобила да не бъде спиран от движение. А тук не става въпрос за намаляване на стойности, за облекчаване като цяло на режима, който ние изпълняваме като директива. С по-трайни промени, които да решат проблема, още от утре се заема работна група. Тестово ще се следи дали анонсираните от министъра временни мерки ще променят броя автомобили, които не минават прегледа. До намиране на трайно решение, притесненията сред шофьорите остават. Карам стара бензинова кола и все още съм изключително притеснена, да не кажа, че тук няколко дни съм в едва ли не в страшен стрес. До сега никога не съм имала проблем. Моят съвет, преди да минат на годишен технически преглед, да минат през сервиз, където да прегледат своя автомобил. Вече катализатори има на много по-достъпни цени. А министърът обясни, директорът на автомобилна администрация Борислав Моеров си тръгва не само заради прегледите. Аз съм забелязал, че няма достатъчно инициатива, креативност, отговорност, информираност. За новините на Нова, Анна Карадакова. Сега, по тази и други автомобилни теми ще говорим в студиото с адвокат Елица Боенова и Красимир Георгиев, председател на Асоциацията за квалификация на автомобилистите в България. Здравейте, благодаря, че приехте. Здравейте. Госпожо Боенова, дайте да влезем през тази тема, за която гледахме видео до момента. Изключително много притеснени шофьори. Проблемът обаче е, че те нямат никаква вина, че може да не минат технически преглед. Защо според вас нямат вина? До момента не са знаели, че трябва да направят нещо по въпроса. Поне така излиза от всичко. О, това не е вярно. Какъв е проблемът? Това не е вярно. Повече от една година се знае датата, в която ще влезат новите изисквания. Това не е вярно. Българин, извинявам се, че... Не. То... Българин, както винаги, чака последния момент и иска да му е евтино. В цял свят управлението на автомобил не е евтино начинание. Българският шофьор не признава сервис. Не признава реглаж, не признава нищо. Проблема на бензиновите автомобили е, че не се поддържат. А не, че са бензинови или че са стари. Идете в Турция, ще видите как се движат автомобили от рода на Фиат Доган, 80-та година производство. И не може да видите отзад на аспуха, не може да разберете дали работи този автомобил или не. Само, че в Турция ТЮВ определя кой да прави прегледа и как да го прави. Така че нека да не бъдем чак толкова социални. Да, право на всеки българин съгласно Конституцията, правото на здравеопазване и образование, но всичко останало е според възможностите, които има даден индивид. По същия начин стоят и въпроси с шофьорските курсове. Дайте, те трябва да бъдат евтини, защото много хора няма да могат да го изкарат. Но те могат да бъдат евтини, но няма да бъдат качествени. Ето, ние търпиме санкции за околната среда по линия на Европейския съюз. В момента, ако не си вкараме нещата в реч, санкциите ще станат още по-големи. Това са европейски изисквания. И веднага сме склонни, така предизборно, да казваме, виждате ли хората? Ами ако някой върви и хвърля буклуци по пътя, ще кажем ли ми, той ги хвърля и добре ги хвърля.
Само кажете, в рамките на буквално някои значение, къде тази информация могла да се намери, за да предупредим нашите зрители следващия път, когато има такава ситуация, къде трябва да се търси? То се говореше много отдавна, че има наредба за промени в периодичните годишни прегледи. По-завишени изисквания ще влезат от дата еди, коя си в случая беше 22 юли и така нататък. Винаги е имало, ето, например, един път имаше градисен период за дигитализацията в обучението една година, след това имаше градисен период две години и в момента, когато трябва да влезе, казваме, ама ние не сме подготвени. Ами три години какво правихте? Добре. Продължаваме към нашата основна тема. По данни на Министерство на финансите, от началото на годината 120 от близо 1200 конфискувани автомобила получават пазарна реализация след търгове на НАП. За нашите зрители казвам, знаят за какво става въпрос. След последните промени в наказателния кодекс, полицията има право да отнема автомобил след решение на съда при доказана употреба на алкохол и наркотици. Нали така, адвокат Боянов? Да, при доказана с кръвен тест и решение на съда. Кажете ни сега, 120 от 1200 автомобила за половин година на мен не ми звучи като много успешна политика. 120 продадени. 120 продадени. А не 1200. Отнети. От 1200 отнети. Вижте сега, хайде да не се концентрираме върху материалния резултат. Тоест тази мярка, въпреки че се създаде такова впечатление в обществото, не е създадена за да ни вземат колите, да ги продават и да ни крадат парите. Така че, фокусирайки се върху това колко коли са продадени и колко пари са постъпили в бюджета, вие отмествате погледа точно там. Целта не е да продадем тези коли и да вземем пари в бюджета. Целта е да санкционираме, това е санкция. Целта е да санкционираме водача, който да остане без своя автомобил. И оттам нататък всичко останало е последващо. Добре, де, ние ще стигнем и до там. На въпроса има ли ефект от мярката, има ефект от това, че българина се страхува, че ще му вземат колата и драстично са намалели хората, които шофират след употребата на алкохол и наркотици. Кажете ли, какви са данните? Колко са намалели от момента в наблизане на Значи, на аз не съм статистически институт и не разполагам с статистически данни и не съм отправила такова запитване. Още повече ще трябва да мине известно време, за да излезем с такава статистика, поради простата причина, че вие много добре знаете, че кръвните тестове за алкохол и наркотици се бавят около година и два месеца все още. Така че трябва да се завърти едно такова колело, за да се види колко от тях са доказани. И тогава откъде знаете, са доказани, че има намаляване? Вие го казахте. От полицаите. Тоест, които имате спират, данни все пак? Имам, ви ме питате колко точно да ви посоча. Аз нямам цифра, която да ви посоча, но съм разговаряла с много полицаи, които са категорични, че драстично е намалял. В малките населени места те си познават дори и хората. За съжаление и до момента е било така. В малките населени места всеки един полицай знае кой шофира след употребата и не. Господин Георгиев, вашето мнение? Ами, моето мнение, аз подкрепям госпожа Боянова относно точната бройка, защото в България такава статистика на този етап и в бъдеще, ако не се промени нещо, не може да бъде направена. Проблема е дългия срок от взимане на пробата до излизане на резултатите от пробата. Година, време е много време. Тази година просто обърква всякаква статистика. Аз не съм убеден, че в другите страни от Европейския съюз резултатите от пробата за алкохол и наркотици излизат след една година. Но тук може би е разковничето да се оставят някакви вратички по отношение на автомобилите, по отношение на санкциите и така нататък за дадени хора. Не, ще те прекъсна. Извинявай, не е вратичка. Тук имаме същата ситуация като с годишните технически прегледи и дигитализирането на обучението, само че по отношение на държавата. Точно. Защото се знае, че такава мярка отдавна иска да се вземе, но държавата, като всички хора с технически неизправните автомобили и като твоите колеги и инструкторите, които са против дигитализацията, защото не били готови, държавата също се оказа в ситуация, в която не е подготвена. Поради липсата на лаборатории. Много голям резон има в това, което казва госпожа Боянова, защото държавата можеше да вземе мерки за оборудване на лаборатории и по-бързо излизане на резултати, много преди това изискване да влезе в сила. Тя също чакаше последния момент. Давайки сега, пример на гражданите. Ако спрат ме, употребил съм алкохол или наркотици, вземат ми колата, след една година и половина ми излезе кръвния тест и покаже, че не съм. Не отрицателен, по-скоро. Тоест не сте употребил. Не сте употребил, да. Какво правим тогава?
тая година и половина без автомобил, аз мога ли да се държате? Трябва ли да се държате? Сега, значи тук има една, един... Случвате се въобще такива работи, защото не ми излезе. Да, случва се, има един много голям проблем. Преди една година и половина, ако ви бяхте обжалвали мярката, с която са ви вземали колата и книжката, съдът щеше да я потвърди. Само че понеже делата станаха изключително много и вредите за държавата в резултат на това, че хората са останали без работа, без шофьорска книжка и без кола, измерени в финансов ресурс, т.е. в пари, делата, които се водят за обезщетяване и спечелените дела и размера на обезщетенията стана твърде голям, държавата си реши много грозно проблема. Като каза следното нещо. Върховен административен съд излезе с една практика, при която сега, ако вие не сте си обжалвали мярката за административната мярка, която са ви вземали книжката и колата, ако вие не сте я обжалвали в 14-дневен срок, нямате право на обезщетение. И така сега в момента всички хора, които не са знаели, че тази практика предстои, защото не са хвърляли боб, също и колегите, които се занимават с такива дела, защото аз не се занимавам с такива дела, те не са знаели, че тази практика ще излезе. Сега всъщност тези хора не само, че нямат право на обезщетение, а загубвайки делата са длъжни да платят и разноските, както на своя адвокат, така и на юрисконсултите на МВР. Чакайте, това звучи абсурдно. Абсурдно е. Не звучи, то е повече от потресаващо. Значи имаме проблем, хората остават без книжки. Това през наредба ли? Как е минато? Със съдебната практика на административен съд. Върховен административен съд излиза със съдебна практика. Имали сте право да обжалвате, да сте обжалвали. След като не сте обжалвали, тогава нямате право на обезщетение. Кой го е спуснал? Как го е спуснал? Това е практиката как в момента. Как може да се пребори? Това е и аз казвам, значи може да се пребори за в бъдеще. За в бъдеще може да се пребори всички хора, които станат жертва на едно такова нещо, да не пестят от адвокат, защото българина не иска да плаща за адвокати, да не пестят за дела и да обжалват задължително тази мярка в 14-дневен срок, като не имат специализиран адвокат, пак казвам, аз не съм. И съответно, след като са обжалвали и съда им е отменил или не я им отменил, но те са се ползвали от своето право, след това ще имат право да съдят държавата за обезщетение. А старите, които в момента са заварени положения, аз виждам един единствен смисъл и призовавам и тези хора и колегите да се обединят и да заведат едно дело срещу държавата в Европейския съд. Защото на вътрешно ниво нямаме друг механизъм. До Върховен административен съд свършваме. И това са хиляди дела за хиляди потърпевши, които са претърпели хиляди вреди. Останали са без работа. Вие знаете какъв е резултатът от това. Господин Георгиев, по вашето мнение, вие се занимавате професионално с автомобилизъм. Колко сериозен продължава да бъде проблема с шофьорите, употребили алкохол и наркотици? Отдавате го на занижените до преди години особено наказания, на липсата на неизбежност на наказанията, на факта, че можеш да си платиш и да минеш между капките, на народопсихология? Как да ви кажа, законите на физиката са постоянни, те не могат никой да ги промени. Такъв е случай с закона за инерцията. Когато една инерция е създадена, благоприятства да се увеличава тази инерция, тя изведнъж не може да бъде спряна. И аз тук съм твърдо подкрепям госпожа Боенова за това, че след новите мерки са намалели случаите на алкохол и наркотици, макар да не може да кажем с точно с цифрата. Но истината е, че народопсихологията, нашата народопсихология се създава на база недостатъци в законодателството. Ето, аз не случайно съм с тази книга при вас, която се нарича Закон за движение по пътищата. И той важи за всички. Той важи за водачите, за пешеходците, особено за контролните органи. И тук вече влизам в една материя, която дава лош пример и оттам всички водачи я подражават. Например, така лекичко, хем е казано, че нямат право да се крият в храстите, хем им се разрешава. Така лекичко е казано, че български граждани с чужди свидетелства, които не отговарят на Европейския съюз, Конфедерация Швейцария, Европейско икономическо пространство, могат да управляват до 3 месеца в страната. Но закона никъде, и то умишлено... Сега, тая тема е важна, защото миналата седмица имахме един поредния смъртен случай, джигито убил хора в София. Доколкото разбирам, там става просто мексиканска книжка. Защо точно... тя няма умрели? Да, няма. Това е най-голям. Тежка телесна повреда. Точно това е случая, който визирам. Този с мексиканската книжка може да отиде да мине границата на Димитровград, да пие едно кафе и да се върне и да му въжат още 3 месеца с мексиканската книжка.
След тези 3 месеца отива отново до Димитровград, защото е забравил вкуса на сръбското кафе, пие едно кафе и се връща обратно. Още 3 месеца. Веднага ще ви кажа в Великобритания как стои въпроса с левия волан. Там, ако вие влезете с вашия автомобил в Великобритания, може да управлявате 3 месеца също. Но след това трябва да напуснете страната и следващите 6 месеца или една година, не съм сигурен, няма право този автомобил да влиза в страната. Ето тук случайно е пропуснато в нашия закон това изискване. Адвокат Боянова, това, за което говори господин Георгиев, елементарни юридически похвати, можем ли директно да ги крадем? Директно да ги вземем от други държави, които са минали по този път? Защо тази мярка и защо е тази вратичка? Сега ще ви отговоря веднага. Защото преди време беше въведено изискването за 10-ти клас. Точно. В България, ако нямаш 10-ти клас, не можеш да вземеш шофьорска книжка. Това беше под натиск на всички, които се борят за пътна безопасност, тъй като хората, които не могат да четат и да пишат и завършват 8-ми клас, сядат зад волана с купени книжки или дори не минават курсове и така нататък. Това изискване беше въведено, но е въведено в България и не е въведено, примерно, в Испания. Изключително много хора сега отиват, вадят си шофьорски книжки в Испания, мисля, че и в Гърция. В Гърция, в Румъния. И се връщат в България и си шофират абсолютно без никакъв проблем. Нали, това е, те са с шофьорски книжки от Европейския съюз. А ограничението, за което говореше господин Георгиев, е за шофьорски книжки, които не са издадени от Европейския съюз. Нали, включително сега и Великобритания има много хора, които след Брекзит Европейския съюз, нали, те излязоха от Европейския съюз, т.е. това правило за тях вече не важи и хората с шофьорски книжки от Великобритания имаха право да карат 3 месеца след Брекзит. И те не знаеха, и полицаите ги спираха, и им сваляха регистрационните номера и им вземаха шофьорските книжки. Сега трябва да ви прекъсна. Отиваме към информацията, която съобщихме в началото. Директно от магистрала Тракия. Тежка катастрофа. Един загинал, изключително млад водач. Моля ви и от двамата по един бърз коментар, въпреки че трудно се говори. Един млад водач. Моите съболезнования на близките на загиналия, който и да е той. Но тук ще обърна внимание на едно видео, което аз съвсем скоро качих в социалните мрежи за един учебен автомобил, който заснех извън града да се движи с не повече от 40 км в час при разрешение 90. И сега тук веднага правя асоциацията и питам. Този водач в присъствието на инструктор в безопасен автомобил по време на обучението си, той е на 21. Значи съвсем скоро е вземал книжка, дори да е взел на 18. Бил ли е обучен да управлява с 120-140 км на магистрала, след като, движейки се в крайна лява лента, той съответно се блъска в задната част на автомобил, движещ се в съседната. Тоест той се движи с... Няма да коментирам, аз не съм вещо лице да кажа с каква скорост, но след като изпреварва, той се движи с по-голяма скорост от товарния автомобил. И сега веднага ще има версии, най-вероятно, че товарният автомобил е тръгнал да изпреварва, сякал му е пътя, което не е невъзможно. Но аз поставям под съмнение неговото обучение да шофира на магистрала и да управлява и да държи автомобила на пътя с висока скорост. Господин Георгиев, жалко, омръзна ми да изказвам съболезнования, но ето това е резултата, когато трябва да се въведе една мярка, която ще доведе до безопасно движение, която ще доведе до по-чист въздух, както и с годишните прегледи, която ще доведе до по-малко катастрофи, каквото ще се случи, ако се въведе дигитализацията в обучението. И ние скачаме на нож срещу такива мерки. Не бива. Просто който не е съгласен да спазва тези правила, да излезе от системата на автомобилното движение. Това не е задължително. Има градски транспорт, има междуградски транспорт, БДЖ и така нататък. Но тук нещата трябва да се пипат с много твърда ръка. И ние от нашата асоциация приветстваме тази категоричност и воля за подобряване на безопасността на движението от министър Гвоздиков. И ако той продължава така, ние ще бъдем зад него. Защото до сега нямаше министър на транспорта, който да има волята и силата и смелостта да въведе необходимите реформи. Добре, много ви благодаря. Адвокат Елица Боянова и Красимир Георгиев, председател на Асоциацията за квалификация на автомобилистите в България. Говорихме си за конфискуваните автомобили от Министерство на финансите, тяхната продажба. Въобще минахме към голямата тема за регулацията на движението по пътищата, както и за изпълнението на законите. За съжаление, разбрахте. Точно докато ние си говорихме и получихме потвърждение на информацията. Един загинал на магистрала Тракия. Изключително тежка катастрофа. Доколкото разбираме, двете платна все още са затворени. Ще ви представим нова информация, когато се наложи и ако имаме такава, сега реклама.